Здравейте! Ние сме Мария и Габриела. И днес ще правим дубайски шоколад и бананов хляб. Предложението за дубайския шоколад беше дадено от един от вас в коментар по последното видео. Много благодаря. Предложението за банановия хляб беше под наш пост в Instagram и сега изпълваме това желание. Ако искате и вие да давате такива идеи и да изпълваме вашите желания, последвайте ни в Instagram и пишете в коментарите какво много искате да видите от нас. Първото нещо, което ще ви покажем е банановия хляб. Сол трябва да сложи. После добавите и разтопеното масло. Прилича на слайм. Сега ще прибавим брашното и содата за хляб. Когато стане хомогенна смес, най-накрая ще добавим бананите. Еди, кажи нещо. Като приключим с брашното и преди да започнем да слагаме бананите, трябва да включим фурната на 175 градуса да загрява. Стана една повърня. Не решила такова. Добре, няма да снимам. Ето това е вече крайният резултат. Чакай малко, не пи сега и като ако там си. Махам се. Стига си обирала! Какво си направила? Ами сложих го да се пече. Какво да кажа? Стана малко по-гъсно от кекса и малко по-ядко от тесто. Прибавихме бананите и го сложихме да се пече на 175 градуса, предварително загрята фурна с вентилатор. Трябва да се пече 1 час по рецепта, обаче може и по-бързо да стане. Време е за дубайския шоколад. Как си гледалява хляба? Добре, първото нещо, което трябва да направим за дубайския шоколад е да разтопим белия шоколад, който ще го използваме за окраса. Също така трябва да разтопя и част от кафевия шоколад, който ще е първият слой, след което го замразяваме и правим сместа за пълнежа. Така да кажем. Стана вакуум и стана излим. Ти много вода сложи ми како? Ми дай да излим. И няма да сега да излимаш. Още малко стъпос. Като си лежиш. Малко боя. Да. Но точно не. Аз разтопих шоколадът и първият слой е сложен и е в фризера. Вече обогнах банановия хляб с клечката, суха е, значи е готов и ще го вадим. Тук виж се е пропукал, значи че е добре. Много важно, трябва да изстине. Преди да изстине, не трябва да го вадим от тавата или пък да го режем. Когато изстине тогава, затова ние като направим шоколада, вече той ще е изстинал и заедно ще извадим. Забравя, че не го казвам за втори. Благодаря на момичето, което ни даде предложение за тази рецепта. Али, заради теб го правим. Ще изпълняваме и вашите готини рецепти, които пишете отдолу в коментарите. Сега терена е твой. Време е за по-красивата част. Без тебе съм нищо. Да, глупости ще
Нашето е печено, но сега ще... Смесим с маслоци, да има по-приятен вкус. Мирис на масло. Сега ще пробваме пистачето. Само лекичко да вкусам. Еми да. Знам дали ще ми хареса. Но сладко е. Не очаквах да е сладко. На вкус има вкус на тахан. Не очаквах да ми харесва. Да ми хареса. С шоколада наистина ще е много добре. Защото аз имах чувство, че ще е ядка на вкус, а пък той има сладко. Като фастъчно масло, само че с чампаста. Трябва да зелени самата смес. Вълнена част, бе. Кой е тук? Дубайския шоколад. Ние наистина, ако този шоколад го изядем, ще бъдем се радост. Пишете в коментарите, но аз не съм чула да сме това. Ето това е вече замразения шоколад. Сега е време да извадим шоколада от формичката. Ще го щупиш. Еми, какво да направя? Дай. Хайде! Как ще го прежили? Ето това е начин дубайски шоколад. Няма никакъв шанс да го щупиш. Много е дебел. Да, към Дубай. Дубайски шоколад. Маля, как се чува? Ето го отвътре, хлебчето и вижте колко е мекичко. Браво. Много е меко това. Не се караш. Аз имам право да казвам каквото искам, когато искам, по което време искам. Нямай како. Само. Със сигурност хляба би го направила пак много пъти за децата и т.н. Шоколада не би го направила пак, колкото и невероятен вкус да има, нали не бих повторила да го направя. Ами защото първо е за игравки, второ много скъпо излиза. Докато хляба е прекрасен десерт, не е толкова сладък и бюджетен. Шоколада, дори да има уникален вкус, не бих се занимавала, просто бих пошла и купила шоколад от магазина. А хубав кекс да купиш от магазина е рядко. Да. Пробвайте банановия хляб, хора. Препоръчваме. Сега. Той има едно отгоре, да го слушам и ми харесва. Но аз го опитах на хубав вкус, че просто вида му е. Добре, аз опитвам. Много хрупът е. Хрупа, да, това е яко. Харесваме, че хрупа. Комбинация с това, което хрупа, то няма абсолютно никакъв вкус. И шоколада, то е единствено, нали, това, което хората харесват в момента, което наричат крънч, нали. Това е, което придава. Това зеленото има вкус, ние ви казахме, на тахан. Много приближава тахан. И шоколада си е шоколад, какъвто си вземете, такъв ще му е вкуса. Смисъл, ние сме си взели млечен, може да си вземете черен, може да си вземете какъвто ви харесва на вас. Уникално сладко. Горната част на шоколада е по-дебела. Доста шоколади, голямо количество. От 2 хапки може да ви остане достатъчно сладко, че да спрете да ядете сладко. Повече. Приключваме. Децата много ще се изкетят. Те ще изядат на парче и ще започнат цяла нощ да скачат на главата на баба си. Добре.
Това бяха двете рецепти за бананов хляб и дубайски шоколад. Следете инстаграм профила ни, за да ни предлагате някакви нови рецепти, ваши любими, и ще ги направим със сигурност в някои от следващите видеа. Пишете на коя известна личност също бихте искали да видите любимата храна. Също ще я направим. Всичко, което пишете като коментар или в нашия инстаграм профил, ще бъде направено и изпробвано от нас, опитано. Лайквайте и коментирайте отдолу. Какво трябва да... Чао! И чао!